От рано сутринта започна подготовката за спускането по трасето на Струма. В началото има около 2 км, които са по-спокойни и обикновено хората имат време да свикнат с гребането, с обстановката като цяло. След 2 км вече започва първият по-интересен бързи и там вече има екшън и емоции. Има и по-малко страх. Ако е много високо нивото, нали, на реката и стане опасно, ние предупреждаваме, нали, хората, че не винаги става. При нормално ниво, както е сега, е прекрасно за спускане и хората изкарват един много хубав уикенд. Гидовете все пак успокояват, че рафтингът не изисква кой знае каква физическа подготовка. Нужно е само желание и малко кораж. Винаги гледаме да не претоварваме хората, гребеме, да речем, 10 загребвания, след това имаме почивка. След това пак 10 загребвания, след това пак почивка. Най-добрите условия за рафтинг Струма предлага през април, май и юни. Адреналина винаги го има и като повечето хора, които дойдат за първи път, остават фенове и идват след това много пъти. Характерът на река Струма е такъв, че има бърза и след това има и спокойна вода, където вече можеш да се отдъхнеш. Сезонът на спусканията по реката обикновено продължава до октомври.